Дали си спомням как съм се справил? Спомням си, все едно беше вчера, братле, на български. Имах 5.30 в 12 клас, ходих на уроци по български, бях горе-долу добър. Често казвам, даже чаках да имах 6. Мислех, че ейснах матурата, като излязах. Тя беше първата матура по български, след това беше по история. Обаче не, явно не съм ейснал, имал съм грешки. 5.30 ми беше оценката и по история имах 4.90 и ходих даже да се оплаквам, ма те ми казаха, че няма смисъл и така нататък и така нататък. Да, имах 5.34.90 по история, точно това ми бяха оценките, помня си ги прекрасно. И с тези оценки кандидатствах в университета и ма взеха. Какво трябва да вземем тук, гайз? Диего е, гайз. Да, вие изглежда добре. Виешко, Бешко, Таралешко. Кей, относно Бутуши тази игра, чай ние кой искаме да правим? Аз малко не разбрах какво точно искаме да правим. Това лево едно. Корки, I guess, мид. Трябва да мъркс тази игра. Фидостик с Гуен и Рео. Най-вероятно ще патна за топ първия патинг. Та, мой да убием докато. Всъщност, то мой да убием, обаче, той е доста юзър сърлиш да те правил. По-добре патна за бота, които най-вероятно ще имат правил всъщност. Относно Бутуши ще взема мъркс. Да, looks like. Ти видя, че не съм инвейнера. Не знам къде бяха. На лево едно. Третия айтъм тази игра. Тенасти не ми трябва. Няма да вземам стерък в никакъв случай. Всъщност този стерък е винаги добър айтъм. Дори да не ти трябва тенасти. Просто е добър айтъм като цяло. Мога да взема и Уитсент третия айтъм тази игра. Да взема табито също не е лоша опция. Имат малко кофти демедж, не съм сигурен. Ма табите също не ми трябват, не. Мога да взема и бързите бутушки тази игра между тия новите. Всъщност тия новите бутушки тази игра не са зле като опция. Ага, не са зле като опция. И мога да взема Уитсен. Сигурно ми трябва някакъв MR в пари трети айтъм. Просто дали го взема бутушите или да взема Уитсен трети айтъм. Бутушите не искам да го взема, защото ще взема тенастия. Тенастия е юзлес тази игра. Окей, няма да взема бутушите. Взема бързите бутуши или за армор бутушите, ни от двете. И взема трети айтъм Уитсен. Хем да правя малко повече Уитсен да. Ингейм. Предел ми трябва MR някак. Ма не, пак ако вземам Уитсент, окей, всъщност, Табис, как са с Уитсент, как са Табис тази игра, аз не мисля, че Корки и това ще ми хитват толкова, но аз имам Yes Viego, да се крия от тях. По-скоро ще взема тия новите бутушки тази игра, симбиотичните. Гуена няма Ghost, това е Soul Killна, ще загуби Canon Гуена от това. Да, добро плейче между другото, честно казвам. Най-вероятно на топ краб, така изглежда поне за сега. Това, което виждаме. Така че трябва да внимава нашия там. 900 голд имаме якия бай Ректрикса. Брат, тоя бай е много добър за първи бай, човек. Повечето игри просто вземаше това, давате 20 AD. И да, 4% му сплит. Доста солиден бай, няма много какво се обърка. Той е почнал Раптори, сега ще вземе Рапторите. Знаете ли обаче това какъв уиндъм не отваря за ганг, тук тя няма голд. Да, тоя ганг изглежда доста добре, между другото, ако успеем да го екзекютнем правилно, да, да, for sure изглежда много добре. Отивам. О, тя даш една дори. Окей. Трябваше да взема кила, защото иначе взимаме само 300 голд кил на Гарен. А така взимаме 450 голд, взимаме... кил на Виего плюс 150 голд на Гарен. Така че не мога сигурно за да му е тъпо. В принцип ако имаха се с Шайо, мога става в така слава, защото той си го изигра всичко. Но... просто е по-зле за играта, ако мога става. Колкото е за... окей, тема от Fiddlestick, той иска да играе в Void Girl. Въпросът е дали искам да му ги дам. В принцип с Виего аз искам да играя директ, но някакси не искам да му давам тия Void Girl просто. Тя Раптор с толкова бъдане, че просто няма да е. Да. Въпрос на не съответно е тук дали да контестнем гръбовете или да ги дадем. Ще има и бот краб също. Знаете ли какво ще направят тази игра? Тази игра точно. Ще ги дам гръбовете, защото имаме и бот краб, а и мисля, че Гарена му е просто да отиде. И да го... спре едно в едно, да не му ги даде. По принцип, ако топ лейнър ви е добър, това би трябвало да може да го прави. Хм.
Ще му пигна, но той си решава какво прави. Ако не може да контесни, ще ги даде просто фули. Аз съм окей и с това. Явно ги да, Гарена. Той знаеш, че Фидова е там. Малко странно, че умира, предположение, че имаш цялото инфо. В смисъл, той знаеш, че аз му пигнах, но най-малкото, което е... Къде може да бъде Фидова, ако не се е покал на карта от бот сайт от няколко минути. То по метод на изключване остават много места, където Фидова може да бъде блокиран. Тя не иска да ме инвейдат, какво точно правят там. Ще се предположа, че не има това целта. Окей, тук взимам това вместо това принцип. Какво ви кажа? За 1300 голд, мисля, че това е по-добре, отколкото това и това for sure, така че... Това е изключено. В повечето ситуации, ако имате 1400, ще вземете рекуибол и два лонгсорд, нали, примерно. Така или иначе. Това няма рътка, мога да си играя както си искам. Това се фидна, взе кил на топа. Окей, трябва да видим къде ще е следващия краб скоро. След рапторите трябва да погледнем карта и да видим къде е следващия краб. Който вече не е АП. Това малко променя нещата тази игра. С айтемизейшна ми. И следващия крап е бот. От там трябва да внимаваш само за Фидова мой да те фишне. Няма флаш. Генчи рейнджа му е малко намален на Фидова в момента времено. Ето къде ще взема и бот краб също, не би трябва да му е Фидова да го контеса. Като няма флаш, трябва да го е страх. Една минута в Void Grubs, най-вероятно след тоя кемп проше рекона и шопа на топ. Мога така само да предпазя бота за една секунда, ако Twitch-а пробва. Twitch играе Defensive, ще играем за Void Grubs, няма да му ги даваме на Fiddle for sure. Имам първи айтъм, доста съм силен, имам damage. Трябва само да внимавам да разбърз да не ме хвани Fiddle. Тук видяхме някой, но не знам дали беше Fiddle. Кой видяхме всъщност тук? Едва ли е бил Fiddle? Левел 7. Всъщност не, той може да е 7. Да, значи Фидъл сме видяли тук, окей. Да, Фидъл е бил, аз го каунтърджунах малко, той би трябвало да е малко назаре с фарма. О, проблема е, че Гарена не рекона, обаче си изтърва уиндова. Съответно сега неща стават малко по-тунни, защото той си още трябва да рекова. Няма флаш обаче това. Аутва там. Нашите въпреки това мряха. Защото са правили да се вдят с това в ръце, те са извините в раз. То нямаш как те бяха аут, аз дори погледнах към бота. Не, те на екрана ми бяха аут, но в смисъл аз дори погледнах към бота, всеки ще да съм сигурен, че са аут. И for sure бяха аут. Просто са извините ли, но бъдете мръсни. След това си се върнали да лимит те след са умрели. С
искаме да играем и за драфт на тази игра, така че я. То ме би ганка бабай, да, я. О, да. Окей, корки флаш дори. Може да му каунтър джунгл на тоя кемп на фидова. Все равно я дропваш цял уейв за това. Определено не е най-добрия плей. То под за това имам предвид под за нищо. То нямаше нищо там. Ей, добър флаш от фидала, няма да лъжа. Доста бързо реагира. Просто бум-бум инста избяга, не ми даря шанс дори да го сесина. Що той беше инстадет, ако бях сесинал дори за секундичка. Окей, това просто дали ще остане за тоя лейф или не, нека да видим. Това е важната питанка тук. Все още може и да остане, окей, няма да остане явно. Окей, явно няма да остане. А, наши са толкова слаби тази игра, човек. Две линии губят хард, ми да ми е 26 на заря също. Реално три линии, които губят хард, имаме тази игра. Тук тия гръбс не мога да ги приоритизирам за сега. Ако започна гръбс, мога това да ми дадат доста хора да ме убият. То няма флаш, бай да ведере. Как му да се позволява да играе така? Но то файт е просто ужасен. Аз трябва да умреш. Защото не е файт, дете просто хванаха. Извините, те хванаха. О, наши са доста слаби, човек. Трябва да дадем хера, да. For sure, нямаме кондишън да го играем. Ще пробваме тук да играем на сайдлейн с арата. Може да измислим тук нещо, for sure. И ако има някой, може да го дайдам също, който да мисля, че... Виднеш, то ми е муц, аз имам доста демидж. Даже съм на трипл лонгсорд специално тази игра. Да, то остава. Супер е, това е плея, браво. Играем за грешката на енемито и капитализираме просто. И дори може да вземем тук е кула на тоя лейв. Имаме доста голям лейв, да. Да, това е втора кула тука. За нас, браво, браво. Доста добре капитализирахме на тоя плей, между другото. Хич да не е доста добре, наистина. Сега въпросът е, защото Fiddlesticks, дали да се взема... Blue Trinket тази игра. В принцип, Blue Trinket vs. Fiddle не е зле.
Защото може да виждаш позицията на Гера. А дето играеш като позиция с него. Окей, тая ако Ghost не няма как да я хвана със сигурност. Но това е година в Ghost. Окей, тая не знам защо не пушва топа. Наистина не знам защо, но не го прави. Съответно ще го направя. Ах, тая ари е толкова слава човек. Изтървахме тук доста добър потенциален плей на топ. Не смисъл толкова потенциален, той е фрик, когато даже не е потенциален плей, той е 100% плей. Тук ще я взема, обаче танкна и демидж малко, ма няма как. Сега трябва да бягам. Тя не може ме хвани нюгата. Не, няма шанс, просто откажа. Не може ме хваниш нюга. Само да загуби миньони, минимално нищо повече. Та, ако просто трябваше да вземе Ария, не аз, ма тя е много слаба и опен в мид, вместо да опен е за обжектива. Гара на нато. Взе кил едно направи, не знам това колко е въртира. Може да е върт, не знам, не искам да го мисля. Окей, пауър на тия рекол на тия бутуша много ях, не съм. Ферма. Ферма е пауър на рекол. Та няма флаш шилът на топ, аз мога да я убия на фана. Ще го направя, да. Ще се пробвам да убия. Няма флаш, няма ult. Ти е дожен кюто. Но. Пауър на трекол отново. Ай, това е наистина много як съм пауър на трекол. Окей, това едно в едно беше по-трудно, отколкото очаквах. Може би все още нямам Witcent, нямам толкова атак спид. И не е чак толкова лесно. Тук сме с един човек по-малко, отколкото са те. Окей, аут съм, обаче трябва да бягам от това, найс, найс. Това беше доста красиво от мене. Няма флаш твича, найс. Ууу, демиджа ми, дали не е брутален между другото? С ауто атак ресета тука. Те мога направят това някой ден го хитва. Имам Witcent на база, тук внимайте за Fiddlesticks. Ще взема Bloodtrinket за това Fiddlesticks, за може да го спотваме по-лесно. Окей, 3 айтема съм. Четвърти айтем ще взема нещо за армор или Desence или G1 от двете.
Той има пак зония, честно. А, това го спаси, той има одея. Армгард сега има цяла зония. Не, нашите фейс чекват човек просто с Лилия и с Лу и такова човек или и fucking Кокмал. Вместо просто да обърнем на телепорта, което е толкова по-лесния плей. Окей, те ползаха дабл тип и тук няма типита. Нашите просто интва човек. И няма много кое да мога направя. Туча е много глупав герой, въпреки че е мега назаде. Все още има брутален демидж. За сметка на Гара, на който има 0 демидж. Иначе ще писи от вас. Гара на мой прознат с нера също, но явно не се сеща. Тя мой да огони, гонил, гонил. О да, ти имаш ръд 3 секунди. О да, форшор го гони. Поглобиеш, вземе барон там. Ръ? О, тя го изигра 1 от 10. Тя го изигра буквално 1 от 10. Знаете как има един термин best play possible? Това беше обратната. Не знам какво е обратното на Pixel Perfect. Pixel Worst. Това как това го изигра Pixel Worst. То, с който сега няма да даде Vision, гледате ли? Поредният бък на новия патч, човек. Лигата просто като са патчни, ако не се разведат 5 неща, няма да бъде лигата. А, няма тип, няма и Ghost също. Ghost не порт на предния файт. Тя ще играе тук в тия храса да рекова. Да, тя. Няма тип и тя за Dragon by the way. Това е доста фри дрейка, ако нашите не фейшехме фидъл стикс отново. Окей, видяхме фидъл дори, супер. Иска да играем барон, да, това е акшли адски добър кол между другото, сега бивам дракон и да просто дойдем на барон. И дори мой да го ланшот има когара на танка. А, разбира се, Кокмал, он хит кога ме стои извън пита дори. О, той мой да хитва там, окей. Чай, че ми забрах, ако правят магиките с това търгера. Та, сериозно ли скочи там? Окей. На късмет ще оцеля дори. Киеме и сол тук дори. Аз нямам обаче база все още. Ще изфармя Gia пред Рекона, мисля, че прави диференс. По принцип не е Лордес на ебат темпото за джунгър за айтъм и толкова много чак. Особено не е в този стейдж на играта, но Gia прави голяма разлика за мене. Тук имат избора Gia или Дезденс, но Gia винаги е по-добър айтъм, ако може да изберете гайз, да го знае това нещо от мене. Просто съм not even close за айтъм. Винаги, в смисъл, няма ситуация. А то как играе? Виж как гони, на какъв вижен гони с Кокмал, брат. Нямам думи, наистина просто искам да се изповръщам врат с какъв нуп играе. И то ще бъде изкерен, тази игра ще спечели. Гарена ми вместо да играе за топ лейва. Не, нямам думи, човек, Silver Game лежат. Буквално Silver Game, три губещи линии, човек. Това е между другото първата игра в кариерата, с която чрез три губещи линии някой спечелим. От това съм 10-1 с песен фармата някакъв. Някакъв не го износи. Това няма ра.
Е, така, едно чънкче да ме запомни само. Кой съм, нали, и с какво занимавам. Нямаме барон повече. Сега точно не знам как ще ги сиджваме. Без барона няма да е толкова лесно, колкото беше до току-що. Трябва да рекламим, вече няма лиф, няма нищо, но почти невъзможно да играем. Лева флашна, фидова флашна, те нямат флашове за обжективите. Кой е най-силният компонент, който мога да взема в момента лейт гейм? Мисля, че е тунелер, честно казвам. И ще взема и еликсир тук, за демидж обаче. Ще пробвам да взема лево 18. Мене ми трябва голд, аз дори няма да фармя. Ма ми трябва килове, за да мога да има еба темп това. Тук ще утна между дърво, защото не ще го хващам. Мисля, че е така да някъде. Тох, много красив геймплей, човек, онест от мен, не знам. Аз съм още от първата игра на On Fire, братле! Някой верно да дойде вкъщи и да ме спре, да ми вземе мишката, клавиатурата, да ми дръпне щепсела, бушона, нещо, някак си трябва да бъда спрям просто. Защото ако играя така, съм ранг 1 просто. До дни. Нямам G, нямам му вземам ресета, защото много му убият. И да не мога да си използвам G. Ая, GG, не, аз съм просто illegal substance. Елбран. For real, brothers. С 3 губещи линии спечелихме. Това дори не знам как е възможно, между да спечелиш, като твоите биват толкова стомпнати, честно. Holy fuck, имаме 2 донейшна в Revolut, докато играем. Ево от омчета! Ево ота! Муге! Level 17, Champion Master, you have reached level така, advanced masterness to acquire marks of така, whatever, бла, не знам как работи това. Честно казвам, не ме интересува чак толкова. 4 хонора, come on! To the moon, brothers! Yeah, и 23 между другото. И ми дай брутални генове, лере. Какво се случва? 3 губещи линии. Спечелих игра с 3 губещи линии. Как се случва това? Нека да анализираме топ. Complete ли гапнат? Нека да анализираме мид. Миден беше много слаб, но не беше гапнат пък за сметка на това. Бота ми бяха слаби и бяха гапнати. Така че да, с 2 губещи не изпечелихме. Реално горе-долу с играта... Ето която беше... Тоя плей, който направихме, доста ни оправи играта на бот. Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBronTech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.